Какво става, хора? Аз съм Християн, тук при мен е Павел и това е втори епизод на Гарио. Павка горе дясно пак. Ясно, не е боже това, ако не може да топят на английски човек. Някакъв се пръсна целя. Ще се не видим, много съм боличен. О, добре, сега съм добре. 150 маса. Аз нямам 100. Изядох, ама. Не са. Ама де. Тежко положение. Сори, ако се чува баща ми, ама... Какво добре. Не мога му кажа да спре. Опа. А така, днес ще ма нахраня. Той ма нахрани и умря. Опа. Ти им пролева, бързи ли го? 212 мас. Аз. 212 мас. Тук ма хранят, бахте почуете. Опа. Добре, да не ме хранят. Мъчат се да ме изядат. Ох, котио. Аз съм 300 мас. Така ти потията. Тук никой не може да изяме, брат. Я гледай. Какви луди разпърчелисват се като нищо. Ма ще имам ботовете. Да. Най-добре. О, изядох някакъв бот, дед беше мега голям. Ао, мини ще ме изядат. Ти на колко маси? 20. Аз съм на 300 и няколко. Тъпото е, че Вилито е болен и не може да снима с нас. Аз съм почти на 1000 маса. О, манде, изядоха ма! По най-тролнатия начин. Нали пак не ще се слушал? Не бе, спокойно. Хора, много се извинявам, миналия път павката ми се чуе за слушалките. Кажи им новината. Това новина, бе. Много сили. Нали ще снимаме? Дай павката ще снима. На какво снимаш? На CSGO. Ще чакат поредица на CSGO. Ако има време. Не е казвам, че ще стия. Ако има време, ще слива. След училище. Да. Вчера играх с един CSGO. Ама си говори по скайпа. И той пича се разрева, защото го убиват. Разрева се? Да, разрева се. Защото го убиват. И затвори. Значи аз съм мега сват на... Моля! Какъв е този бот, бе? Този бот стои няколко маса. Пах ти бота. Ще съм бемчика. Добре, брат. Как има такива хора? Нали? Аре, бе, боче. О, Да, брат, то бота ще ме изяде. чекат сноп. Бота ме изяде. Сериозно ли? Сериозно? Лъжиш ме? Да, Не, пак ме изядоха.
Гати изреченията. Идвай горе дясно. Че да присъстваш ти в клипа и тъй. Да те видят хората. Хубаво горе дясно идвам. Как се пишеше? Сатаната. Малко дидо ама нищо. О, 300 и кусор мас. Не, мояше. О, бот. Супер. Имаш някакъв бот и го изядох. Ама големичък. По-едър от... Лява вечната си игра повече, обещавам ти. Бягай то отгоре, чекали някакъв голям. Нали? Мене ме чакали много мазно. Аз имам бота 400 няколко маси, той по-едно време само так изяви, май. Ах, той куче, разкаря се от мен, бе. Абе, Стилян ми пише, бе. Ма не мога да видя. Играя. Аре, става ли? Брат, пише ми, ще играя. Опс, към 2 часа ще играй и ми пише, става ли? Аз до сега си писах домашните. По какво е? И аз от петъка не съм списал, кой искаш? За какво? Ще Защото ли беше ли да заливава ли? Не. Що? Срамота. Олеле! Дигнах 13 лева, хубаво, ма брат. Опа! Чакай, ле! Чакайте тук. Искам. 290. Олеле, още мъничко ми остава. За кое бе? Ще видиш, ще си купя едно кръго топче М за 1 час и като взема нещо ще ми го дава двойно. Да бе, знам го. Аз съм го имал. Яко ли? По 2 обаче. Да. Так му днеска има промоция. О, Аз си поръчах нови слушалки, брат. сериозно честито. Става, ще дойдат след 3 дни. Вилито, Чакай, бягай от тук. Вилито, знаеш как ме затапи един път? Как? Беше си купил нов кейс, ми се стори, че си купил нов телефон. И му викам, честито нов ли? И той ми вика, не, пара не се первол. Правили с первол, добре, брат. Стъпката. Не правили с первол. Няма да играя, Галю. Що е? Така. Що така бе, брат? Аре, влизай. Че си гледал тук Фейсбук. На първи март мога сливам в това. И България, защото на 1 март Crossfire има рожден ден и ще даде безплатни такива китове. Знаеш кой ще взема да влезне в PvP България? Аз ще вляза в 1 март. И ония удя да реши да го ресне. Па нещо спра да се местише. Брат, тя само Трябва да изяжда. покажем това на хората, дето как реагира кучето, когато види бившата ти. Ей сега. Сещаш ли се? Да бе, сетих се. Ама ти го намери, обаче като загубя. Да бе, аз сега ще го търся. Ти ни го ли беше споделил? Айде, давай. Чакай, търся го е. Кой да споделя да ви гледат в Фейсбука? Да. Да знаят как се пише, че да ви напращат покали. Глупости.